Аз съм Григор Николов, на 28 години, от София. Работя като IT специалист. Но какво значение има това? Аз съм победителя в последния оцелял 3. В деня, в който прочетох за събитието последния оцелял, разбрах, че искам да участвам там. Предполагам, че още първи път, когато гледах Survivor, в мен се е зародило някакво малко желание да участвам един ден. И в деня, в който прочетох за събитието последния оцелял, разбрах, че искам да участвам там. Как разбрах ли? Случайно. Хареса ми идеята и веднага ще се запиша. Честно казано се колебаех известно време, защото видях, че всички вече записали се познават от едно или друго място. Първото нещо, което си спомням след като се записах, е смеха на брат ми, че ще дам пари, за да гладувам в гората. Глад ли? Имаше глад. В принцип ям по 6 пъти на ден, а само в чинията ми за обяд има повече храна, отколкото получих за тези 3 дена. За да стигам до финала, така висях близо час, което доказва, че волята е всичко, което трябва да заповедиш. Последният оцелял е да излезеш от ежедневието си. Последният оцелял е една нова, може би малко крайна диета. Последният оцелял е най-добрата тренировка и една невероятна социална мрежа. Последният оцелял е да подобриш себе си. Дали ще участвам пак? Ще участвам пак. Очаквайте ме.